Румънският президент Клаус Йоханес поискал ставката на румънския премьер от социал-демократическата партия Виорика Данчила. Това стана след като правителството на Данчила прие таен меморандум за преместване на румънското посолство в Израел от Телеви, в Ярусалим без да го осведоми. Президентът Йоханес заяви, че по конституции по традиция в Румъния трябва да има съгласуваност между институциите по важните въпроси на външната политика. Според него решението да се премести посолството е неоснователно и подобни решения трябва да се вземат едва след като бъде изяснен статутът на Иерусалим, град, който е признат за столица на Израел от Съединените щати, но не и от Организацията на Обединените нации. Според президента Йоханис, сегашното правителство е уязвимото място на Румъния, защото министър-председателят не се справя с задълженията. Румънската опозиция се присъедини към президентското искане за оставка, но заместник генералният секретар на управляващата социал-демократическа партия обяви, че абсолютно никой няма да подава оставка.